Здравейте на всички! Намираме се заедно с част от екипа на Спаси София в квартал Факултета, където наблюдаваме за честността на вота. Направихме го, защото и по време на предишните местни избори в този квартал съмнително над 90% гласуваха само за една партия, въпреки че няма чисто инфраструктурни или други така, предпоставки и причини толкова много да се харесва избраният и в момента действащ кмет на Столична община. Тук сме от час и половина и вече станахме свидетели на доста груби изборни нарушения, за които, едно от които ще ви разкаже Андрей Зографски до мен. Междувременно ние ще продължим да сме тук, да следим изборния процес, да сигнализираме за всички нарушения, които се случват в квартал Факултета. Имайте предвид, че в много от секциите вече 50-60% от имащите право на глас вече са гласували, така че нашите съграждани в квартал Факултета са доста мотивирани да изберат следващото правителство на Република България и се надявам, че всички ние ще вземем пример от тяхната активност и също ще отидем до урните, за да гласуваме и за да не оставяме купени и манипулиран вот, да е този, който ще вземе решение за бъдещето ни. Давам микрофона на Андрей, който ще ви разкаже за случая, който стана свидетел. Здравейте и от мен. При влизане в една от изборните секции, тук забелязах как член на СИК помага или гласува вместо една жителка на квартала с машината. Това е абсолютно забранено, тъй като член на СИК абсолютно не смее да приближава машината, с която се гласува, камо ли пък да се намесва или да й помага в този процес. Незабавно, разбира се, сигнализирах за проблема на секционната избирателна комисия и те изобщо не се трогнаха, напротив, изглеждаха като добре уигран екип, за който това е нещо нормално. Разбира се, веднага се свързах и с платформите, двете платформи, подадени и сигнала до районната избирателна комисия. Проблемът е, че председателката на секционната избирателна комисия, заедно с заместник-председателката й, всъщност отказаха да заведат моят сигнал. Това е втор проблем. Ето, виждате, тук сме заобиколени от едни млади столичани, бъдещи гласоподаватели. Това, което искам да кажа, тук в квартала се гласува масово и вероятно и преди да дойдем около 2 часа тук е имало доста нарушения на изборния процес. Влизаме отново вътре в секциите, за да следим за честността на вота, но повярвайте ми, има множество проблеми. Надяваме се РИК, платформите, двете платформи, които са сигнализирани, както и полицията, която можете да забележите тук на 3 метра от нас, да все пак да вземат някакви мерки, за да се спазват поне най-базовите стандарти за честно и самостоятелно гласуване. Всички знаем, че този, който не може да се оправи с машината, не извиква член на секционната избирателна комисия да гласува вместо него, а гласува с хартия на бюлетина. Този, който не може и с бюлетината да се оправи, ами това е, просто няма да гласува. Но такива изборни нарушения ние виждаме в цялото училище. Има съмнителен брой на представители на коалиции, които насочват хората към избирателните секции и председателите и членовете на СИК-овете изобщо не се трогват от това. Напротив, приемат го за напълно нормално. Ето, виждате всички какъв хаос е тук около училището в факултета. Хора идват, гласуват масово, което, разбира се, е тяхно право и аз съм щастлив от това, тъй като смятам, че всички трябва да гласуват веднъж на 4 години. Това е наше гражданско задължение. Просто наистина вземете пример. Нека някой друг да не предопределя вашата съдба. Изразете вашата воля днес. Свободно има още няколко часа. Българите в чужбина всъщност ни показват прекрасен пример. Получаваме снимки от цяла Европа и от целия свят, в който българи търпеливо с часове наред се редат, за да дадат своят глас за по-доброто бъдеще на България. Нека ние в София, в Пловдив, в България, като цяло в големите градове особено, не ги изневаряваме, а гласуваме масово за по-доброто бъдеще на страната. Ние влизаме вътре и се надявам в този период все пак моят сигнал да е стигнал до РИК и РИК да е отстранил този член от СИК, както повелява закона. Както Андрей каза, ние отново влизаме вътре, ще следим до края на изборния ден за всякакви други нарушения и ще подаваме сигнали към районната избирателна комисия за тях, след което ще гарантираме, че и броенето на гласовете, което всъщност е и много важен етап от честността на изборите, също ще бъде направено по правилата. Това, което вече разбрах от
председатели на секционни избирателни комисии, че повечето не са минали никакво обучение за това как се случва броенето и се налага в момента аз да им чета методологията на ЦИК и да им обяснявам как всъщност трябва да се случи едно честно броене в тези изборни секции. Надявам се, че няма да има повече нарушения, въпреки че по всичко личи, че това няма да е така. Просто мога да ви призова, отидете и гласувайте, не позволявайте вота на българите да бъде откраднат подменен. И да бъде откраднат, да бъде подменен. Заслужаваме честни избори.